Тя ми предложи да му запознае с един човек, който е българин, който живее в Дубай от доста години, който е доста голям милионер, бизнесмен, интелигентен уж в кавички, културен уж в кавички, така нататък. Човека се интересува от мене повече от 4-5 месеца и да минеме по същество, защото другото не е интересно. Предлага ми се на мене N брой сума, 4-цифрена, да замина в Дубай за 1 седмица, като съм с моя приятелка, разбира се, която си поискам да си взема, като ние ще спиме в президентски апартамент, само от вечките. Човека иска от мене, това ми се казва, подчертавам, искам да е подчертано. Човека иска да се опознаеме. Сексуална тематика, ако се стигне до там, не е задължително. Това на мене ми е казано. Като човека е много сериозен, човека е 10 години по-голям от мене. Аз, ако съм била там на 30-31, то на 40, че това не е лапе. И другото, което аз знаех, кой е човека. Като пари предварително ми се дават. Капаро за това цялото нещо. Помежду другото, отварям скоба, в момента не се дават пари предварително за тези неща. Ще стигнем и до там. Заминавам аз в Дубай с моята приятелка и да видиш как успешно за 20 часа заминах и се върнах набързо в България. Какво се случи? Още на летището имаше българки, които са доста разпознаваеми. Беше много странно. Пристигаме на местото, оказва се, че един и същ шофьор ни взима. И всичките се товариме, ели колко си бройки българки. Сериозно ли? Сериозно ти казвам. Ама какви българки са плеймейтки, модели, певици, какви? Известни всякакви, каквито се сетиш. Вау. Така, звъна на човека, викам какво се случва, нали, бейби, ти щеше да ме вземеш едно от друга. Ами аз вика, в момента тук съм на кораба, сега шофьора ще ви откара, нали, в хотела, да си починете, поръчайте си вечера, така, аз ще дойда след 2 часа. Добре де, обаче отиваме в въпросния хотел, на рецепцията ни взимат червените паспорти. Влизаме в хотела, ама то не е хотелски президентски апартамент, както на мен ми беше описано. Бога ми да ми е свидетел, искам да го пиша с най-прости думи, мини дискотека, 1-и, 2-и етаж мезонет, с някакви барове, някакви тон колони, 2-3-4 спални, апартамент оргия клуб. Много накратко. Човека идва след 2 часа, в същия момент се изсипват още 20 човека. И викам, какво става, мой приятелю? Добър вечер, Венетка, как пътува? Почвам. А тези жените ли се настаняват в тази стая? Това не е апартамент, това е някакъв орги апартамент с 4-5 спални. Но всички сте вътре. Тоест всички сме вътре, дори с другите българки, които са заминали с нас. И аз му казвам, защо съм тук? Аз имам едни условия, при които идвам аз да се запозная с тебе. Той ми каза, после ще отидеме, сега едно друго, дай да си останеме тук, 3-5 и в същия момент седаме да пиеме по 1 водка ли беше, уиски, забравях и аз какво. Той ми каза, слушай сега каква ти е играта. Сега тук ти с моя приятел, с твоята приятелка, отиваме горе, събличаме се и почваме да си играеме шах с пешката. Викам, какво? Ами да, това същото, което ме чу.